Здравейте, YouTube, аз съм Eminem 121, аз се сменя моя приятел, хирурга ето ни. Днес ще ви покажем как да си направите автоматична врата, а не като тази с ръчка, както се казвате, автоматично да се отваря. Защото е много хубава. Добре, няма да покажем на нашите зрители нашата Как го автоматична врата. Така, ето виждате и дизайн, всичко е екстра. Ето как работи. Така, стой сега. Влизате вътре и после не излизате. Защото не знам как да направя механизъм, че да работи от двете страни. Затова Eminem ще ми отвори вратата, мерси. И ето тук само механизъм без никаква декорация и неща. Да, ето го, но от този механизъм забелязвате, че нищо в момента не можете да разберете, затова ние ще ви го направим от начало. Вече няколко пъти се опитваме да го направим. Сега ето тук почвам. Първо слагате 3 слайм пистана един върху друг. Стики пистани, извинете ме. После стъкло. Аз избирам просто стъкло, не е задължително да слагате стъкло. Дизайна е по ваш избор. Ние просто сме решили да го направим с стъкло и с поддържани материали. Въпреки че сме... Въпреки че на креатив няма нищо. И така, за целта ето... да направите механизма, ви трябва червен камък и червенокаменна вакуум. Redstone repeater, да, Redstone repeater, pleasure plate и stick piston. Така, да. ето... Така, започваме с нашия механизъм. Айде, Хил, умре. Те слагате така пясъчния камък, то пази, че с тъмния светя така. Така, видях, Eminem, покажи как го наслагал така. Пакай. Сега ще ви покажа как ето така трябва да се случи. или съответния куп, който вие сте си. И сега взимате Redstone torch и го слагате тук. И го слагате по същия начин от другата страна. Така сега, Хил, умре. Забелязвате, че отгоре не се затваря, затова слагаме отгоре. Redstone слагаме отгоре. На корното блок слагаме Redstone, за да се отвори и друго. Отгоре слагаме Redstone, както слагаме на след това слагате някакви материали, но това не е всичко, елате тук. Ето, взел съм Redstone repeater, слагам го тук, един тук, отивам и от другата страна, ще го слагам по същия начин. Така е тук там. Сега, ето така слагам, трябва да го покупаете това. Трябва да го покупаете две блокчета навсякъде, но до края не. И в началото остате едно и накрая. Чакайте само ще го помня, че съм го почнал вече с пясъчен камък, ще го сложа. Слагате Redstone тук и така стига до края. Сега, след това поставяте... Да, това да. Ако сте разбрали, само трябва да става как се прави, няма... Гледайте се от другата, ако не можете да го повторите. И така, ето на тези две блокчета, точно пред стъклата, трябва да сложите pleasure plate. Една, покажи какво е. Тъй, сега тук и когато стъпите, се отваря. Това е сигнална плочка. Слагате две сигнални плочки на камъка, който вие сте си избрали. Знаете, че аз го казвам всички материали към измисля. Вратата се отваря. Аз следим, че казвам всички теми на английски, но просто аз играя на английски. Днеска версия аз съм на българска, защото имаме и тъй сега, добре. ще започнем да направим декорацията. Всъщност къщичката отзад ще трябва да направим сега. В принцип е препоръчително първо да си направите къщичката, след това механизма, обаче ние сега, като не го почнем, тъй. Ще ви дадем дизайна за пример, а пък вие ще си вече вашите ще си направите. Аз сега си търся къща. Ай, чао. Си изгубих къща някъде.
тук намерих една много готина къща, в която има баскетболно игрище. Това слава ти след това червено стату. Ако искате да си мой дизайн, примете на Не ми крадете дизайните. След това започваш да това беше от нас, аз бях от абонирайте се, харесвайте и коментирайте, ако не сте разбрали нещо. Чао, до нови срещи!